Така изглежда пешеходната алея в единствената зелена градинка в столичния квартал Младост 1А след ремонт преди месец на Софийска вода. И въпреки, че е положен нов асфалт, след като ремонтните дейности приключват, той не покрива засегнатите площи и цялото пространство в момента е в локви и кал. Просто са направени някакви кръпки тук-там, настилката въобще не е възстановена като хората, тротуарите, т.е. бордюрите също. Живеещите квартала се шегуват, че локвите може би са нови атракции за децата, които обичат да скачат тях. Възрастните обаче настояват ремонта на алеята да се завърши. Това, което ме притеснява мен повече, са тревните площи, липсата на всякаква грижа за тях. Просто оставени едни високи дупки. Моето искане е това недоразумение буквално да бъде поправено, да дойдат на място, да проверят, да видят в какво състояние е алеята и съответно да довършат, така че да може да си имаме една нормална алея, по която да може да минава човек нормално. От Софийска вода ни отговориха, че предстои заравняване на тръните площи, за което се чака по-сухо време. Обещаха ни още, че ще бъде извършен оглед на място и при установяване на забележки към новоположения асфалт, фирмата под изпълнител ще ги отстрани.